И така, твой ден продължава заедно с архимандрит Никанор, игумен на Църногорския манастир Свети Свети Козма и Дамян и доцент Костадин Нушев, преподавател в Богословския факултет на Софийския университет. Здравейте и добре дошли при нас. Изключително съм щастлива да ви видя точно на днешния ден. Здравейте, благодарим за поканата. Добре дошли. Разпети петък е всъщност най-тъжният ден за християните. Хубаво е да поговорим за този ден и след това ще ви помоля да минем към вярата, която носи всеки един от нас. Вярвам, че нашето общество е вярващо общество. Отец Никанор, давам думата на вас. Разпети петък е. Това е за нас не само най-тъжният, а най-страшният ден, защото в този ден човешкото отстъпление, охладняването на човека спрямо неговия творец Бога, разлъката между човека и Бога, която преминава от равнодушие, нали, любов, след това равнодушие, вече минава в открита враждебност и стига до там, че в този ден създанието уби създателя. Така, това разбира се философски, парадоксално да прозвучи, но е факт. Този, който даде живот на хората, на него хората отнеха живота. Този, който дойде и ги получаваше само за добро и беше извършил само хубави и невиждани неща, като това слепи да проглеждат, мъртви да възкръсват, никого не върна. Знаеме и самаряни, и всякакви хора, и римляни го търсеха за помощ и той никого не върна. Въпреки, че подчертаваше, че е изпратен само при овците от дома Израилев, тъй като мисията вече извън Старозаветната църква беше поверена на неговите ученици, на апостолите. Те отвориха новата стара вяра фактически и за останалите народи по света. Този същия беше обвиняван, хулен, ненавиждан и народа му произнесе смъртна присъда. Така че страшен ден е и за цялото човечество, и за християните, затова в църквата този е най-скръбният ден, в който песнопенията, службите, те изцяло са съсредоточени върху този момент. Философският прочит на този ден, какъв е, доцент Нушев, като богослов, как бихте разказали за този ден? Ами в този ден църквата и християните се преживяват духовно, молитвено, затова и цялото богослужение е посветено на тази тема. Христовите страдания или кулминацията на Христовите изкупителни страдания. Доброволната жертва на нашия Господ Исус Христос, която Той принася за целия човешки род на кръста, на Голгота. Скръбно е и може би заради това в Православната църква е отредено според нейния устав да не се отслужва света божествена литургия в този ден, защото в този ден от годишния църковен календар ние преживяваме събитието на Христовото разпятие. И както каза отец Никанор, обаче, тъй като това е една доброволна кръстна смърт на нашия Господ, той като син Божий, като спасител на човешкия род, е имал тази своя сила, затова е и дошъл на света, за да принесе себе си за спасението на човешкия род. И както още от началото на Страстната седмица, след възкресяването на Лазар и тържественото влизане на Исус Христос в Йерусалим, църквата подготвя вярващите за това те да преминат през тези скръбни дни на Страстната седмица, седмицата на Христовите страдания, последните дни от земния живот на нашия Господ и Спасител Исус Христос, но чрез една надежда за очакваното възкресение и чрез едно разбиране и осъзнаване и съпреживяване за това, че за да има възкресение и победата над смъртта, трябва да има и Голготската жертва. И това е, може би, наистина парадоксалния момент за това, че Сина Божий, който е съвършен човек,
който не е съгрешил и по никакъв начин няма досег до греха, доброволно приема тази кръстна смърт, за да победи смъртта. И не случайно църквата вече в празничния ден, който предстои след Велики петък и Велика събота, казва, че със своята смърт, със своите кръстни, доброволни, но и спасителни страдания, Спасителя е победил смъртта и е освободил човека от властта на греха. След малко ще си поговорим за надеждата, погледа към Възкресението и всичко това най-хубаво и висше, което всъщност следва след Разпети петък. Отец Никанор, какво обаче се прави или не се прави на днешния ден? Сега да разграничим поверията, ако правилно мога да се изразя, от църквата и това, което църквата ни казва. Днешния ден е предназначен за това християнина да бъде в храма. Защото сме чували, извинявайте, отварям една скоба, да не се работи, да не се пере. Това поверие ли са част далеч от църквата или има и доза... Това са, как да кажа, това е някакво вече в много, някаква частна степен превръщане в суеверие на едни църковни наредби, които далеч не са така дребнави. Църквата днес ни призовава да бъдем в храма. Сутринта, така, на царските часове, ние чухме пророчествата за Спасителя, това, което още старозаветно време е благовестено за неговото идване и за това как той ще извърши всъщност спасението и изкуплението. А пък вечерта вече, когато всъщност имаме богослужение за Велика събота, ще се събереме около плащаницата, за да изпееме чинът на Опелото Христово. Тогава минаваме под нея. Така е прието от хората. Принципно, плащаницата се целува. Целува се тялото Христово, изобразено на плащаницата, целува се Евангелието, Неговото Слово, целува се кръста, уръдието на нашето спасение и се остава цветя. Минаването под масата е вече и това е пак ритуал, да кажа. Да. Не, няма много го в типика. Много е хубаво, че ги уточнявате тези неща. Но главното е, че ние този ден трябва да го дадем на покаян размисъл. И затова църквата се казала, не правете нищо. И от това вече започваме такива ни битовизми, нали? Ама какво точно да не правим, да не перем или да не чистим. Не е това смисъла, нали, не дайте да перете, за да включите забавните програми и да гледате телевизия. Нали? Още повече в днешно време даже човек не пере машината. Да. Въпросът е да имаме, както каза и доцент Нушев, да отделим този ден, да влезем в храма или да прочетем нещо, което е написано от колеги негови богослови, светите отци, като поучение, за да можем по-добре да разберем смисъла на Христовия подвиг. Защото тогава, вниквайки в детайлите, ние ще разберем огромната Божия любов и снисхождение към човешкия род. Ще разберем как така този, който несправедливо е обвинен на първо място, който чрез интриги е докаран пред съда, този, който е предаден от почти от всички и от всичко, без майка му и един негов ученик остават само, всичко друго се разбягва, отричат се от него, най-близките му се отричат от него и така нататък. И как той в крайна сметка вече започнали са му мъките и казва, прости им Господи, защото те не знаят какво вършат. Как го прави тази личност Христос, как стига до там? Това ще разберем, когато влезем в наратива, в разказа на църковното богослужение. И затова църквата казва, 365 дни имате, нали, да работите, айде този ден го отделете, нищо да не правите. Стойте в храма, молете се, застанете, защото в този ден ние трябва, щях да кажа думата позволява, не искам да я използвам, но да кажа, че не е по традиция прието, дори да вкусваме храна и дори да пиеме и вода до вечерта на този ден. И ние малко да пострадаме, ние малко да се ограничим, и ние да почувстваме какво значи да направиш жертва, нали, да, за друг. Доцент Нушев, Разпети петък като ден, в който да влезем в храма, казва отец Никанор, подходящ ли е той да влезем и да поискаме опрощение на нашите грехове? Всички тези молитвени богослужебни действия, включително поклонението пред плащаницата и това
минаване под плащеницата всъщност изразяват думите, които са казани от апостол Павел още в Новия Завет, че всеки християнин трябва да вземе своя, и сам Спасителя казва, който иска да върви след мене, да вземе кръста си, да се отрече от себе си, да вземе кръста си и да върви след мене. И след като ние в този ден на Христовото разпятие, на Разпети петък, ние отиваме и почитаме с молитва, с израз на нашата вяра, Христовия кръст, кръста, който сам Господ е приел заради нас, човеците и нашето спасение. Но през цялата Страстна седмица, след като сме преминали през Великия пост, великопостното така духовно вглъбяване в молитвата, усилието да, така, да разберем, да вникнем, да осмислим нашата вяра. В тези дни на Страстната седмица е много интересно, че молитвите започват от първо лице множествено число. Все едно ние днес, като християни, ние сме сякаш свидетели и тази едновременност с изкупителните събития там в Йерусалим, на Голгота. Ние сме като апостолите и църквата ни казва, и всеки от нас трябва да избере, като апостол Юда ли ще даде целувката на своя учител и ще го предаде, като апостол Петър ли ще се изплаши и трикратно ще се отрече от Христос, или като апостол Йоан Богослов ще остане със Спасителя до края, до Голгота. И думите на апостол Павел, ето вече не аз живея, а Христос живее с мене, сраспнах се с Христос. И това, което църквата ни казва, че ние се съпогребваме с Христос, за да се възкръснем с Христос, това е израза на тази почет към плащаницата и минаване под плащаницата, защото в този момент плащаницата изобразява пречистото тяло на Христос, което е свалено от кръста и е положено в гроба Господен. А това пространство в центъра на храма, където е плащаницата, изобразява или символизира гроба Господен. И за да покажат християните, че те се съпогребват с Христа, т.е. те следват Христос, те са там при разпятието, при кръста, за да могат да посрещнат достойно и възкресението и да могат с обновен живот, с обновено сърце да възприемат и тази възкресна пасхална радост. Затова са тези, да го кажем, обичаи или действия, богослужебни действия, които ни включват нас и с душата, и с тялото, и с мисълта, и с действията в една пълнота на духовния живот. Отец Никанор, давам ви думата на вас, като искам да се ориентираме към вярата днес, извън Разпети петък и това, което разказахме за днешния най-тъжен ден за християните, най-скръбен ден. Предстои Великден, безспорно чудото, светлите дни, светлата седмица. Доколко обаче ви прави впечатление днес в съвременния свят всички ние да се обръщаме към вярата, да търсим молитвите, да търсим връзката с Бог? Към финал отиваме. Всички хора търсят доброто за себе си. Всеки човек, който не общува с Бога пълноценно, има някакъв вътрешен потик да излезе извън така себе си, своя егоизъм, и да намери хем отговор на вечните въпроси, които го тързат, хем да намери един мир и покой за душата си. И това търсене не е спряло. За жалост, в огромната част от хората виждаме, че то се насочва не там, където според нас те ще намерят покой, мир за душата си и радост, а се насочва към по-модерни така, религиозни практики или учения, или излиза извън човека и отива в някакви творчески дейности, в някакъв стремеж към постижения, които са повече в материалната сфера и свършват с края на този живот. Наша е вината за това, че позволихме в вече десетилетия са, но особено в последните години нещата изкристализират и кулминират в един така синтез, който, разбира се, синтез между меда и катрана, обаче, между религиозните послания, между, така да кажа, атмосферата на една религиозност, икони,
говорене за духовни неща, да, и чиста политика, ужасна политика, която превръща нашата чиста православна вяра в идеология, т.е. от лекарството тя става страшно. Отрова. И това е причината. Няма какво да го крием. Тук до мен е един от най-добрите български богослови в момента, да, и в света, на световно ниво. Те го дискутират този въпрос, богословите. Жалкото е, че не достига вътре в самата църква да се осъзнае този проблем, че църквите ще ни останат празни, ако ние вместо Христос проповядваме, ще го кажа, Путин. Няма да стане. Няма да стане. Защото Христос ни е предупредил, че никой баща не дава на сина си камък вместо хляб, нито дава змия вместо риба. Не е случайно това предупреждение. Замислихте ме изключително много за това. Не даде ли началото точно на тази промяна светла му памет патриарх Неофит? Сякаш в последните си изявления той заговори точно за това. Вече директно артикулира погрешната, може би, първоначална позиция на Българската православна църква. Аз искам преди да вземе думата доцента да кажа, че не само в последните си изявления и не само в своите изявления, а в своите действия патриарх Неофит, който беше изключително деликатен, изключително внимателен човек, така една действително, мога да кажа в най-добрия смисъл, една чувствителна и нежна душа, той направи всичко възможно да върне компаса, да настрои компаса, да сочи към Голгота, към Христос и към Възкресението, а не към земни неща. Тази не само посока ще удържи ли обаче след неговата кончина? И с действия, и които действия са много по-рано още от неговите последни месеци, да, на немощ, но само го казвам, да, като факт. Въпросът е, тази посока ще бъде ли удържана без него? За съжаление, след неговата кончина. Това е духовната посока, която така нашия светейши патриарх наистина със своя труд и със своите послания, ние като че ли през всички тези години, повече от 10 години, откакто той беше на своя първосветителски престол, сякаш бяхме свикнали, че на Възкресение Христово той ще отправи едно послание и го имахме като една даденост, че той винаги е на своя пост, макар и да е малко по-немощен, да не може добре да служи винаги. Но той ще винаги бъде там. Но той е там, той е и ние имаме пастир, да, първосветител. Но ето сега виждаме, че е много важно тези негови слова да бъдат първо, да бъдат прочетени, да бъдат познати. Аз мисля, че отец Никанор през последните години заедно с Софийска митрополия направиха много, за да могат да бъдат събрани неговите проповеди, слова, които ние чак сега започваме да се вглеждаме и да разчитаме неговите послания за мир, миротворство, всички тези празници, как ние да ги посрещнем духовно, за да не сме податливи нито на секуларното, на светското, нито на комерциалното, а нито и на тази идеологизация, която виждаме, че от началото на войната в Украйна, през тези най-светли празници между два православни, братски, славянски народа, не замлъкват оръдията, агресията, което показва, че липсва наистина тази автентична духовност и православно преживяване на вярата, а нещо тревожно се случва в света. Но това пък, за да отговоря на вашия въпрос, ми се струва, че много повече хора виждат, че нито политиката, нито икономиката, нито международната сигурност, нито Европа, Запада или евразийството могат да заместят истинските духовни устои на вярата. Благодаря ви, господа, за този разговор. На финала сме. Тази година българската делегация няма да пътува до Светия град Йерусалим за пренасенето на благодатния огън в България. Причината е ескалацията пък на напрежението в Израел. Това решение е взето, съобщихме за него в новините по-рано, от Светия Синод на заседанието си от 21 април даже, ако не се лъжа. Ами ето, може би това също е един знак, че не трябва ние да гледаме на външното, на тези събития в географска перспектива, откъде идва този огън, а да се вгледаме в нашите собствени храмове. На хората какво ще кажете? Това да са ви финалните думи. Тръгнахте в тази посока, не искам да я спирам.
Накратко. Аз бих пожелал на всички наши сънародници, съграждани и вярващи християни да преживеят с чистота в сърцето, с духовна радост тези събития, да посрещнат Светлото Христово Възкресение и да бъдат с упование в Божията милост и Божията подкрепа и така да проявим и своето милосърдие към по-слабите, нуждаещите се, да споделим от нашата трапеза, празнична трапеза, защото центъра на празника е именно любовта и милосърдието към ближния, а не преизобилието, което можем да си позволим, а пък някои сигурно няма да могат да посрещнат достойно този празник заради по-оскъдните си материални възможности. Аз също пожелавам духовно и богословски обмислено посрещане на празника, да имат всички пасхална радост в сърцата си, да почувстват макар и малка частичка от великата Божия любов, която доведе до това Сина Божий да се въплати и да живее с нас, и да се расне, и да възкръсне, като заедно със себе си ни вземе един ден и ние да възкръснем и да се радваме на вечния и блажен живот. Ето такава осмисленост на празника, а не външната радост от такива личби, знамения, огън и така нататък. Това за децата да го оставим. Нека като духовно зрели хора да посрещнем идващия празник. Дай Боже, благодаря ви още веднъж, че бяхте тук и че заедно на Разпети петък проведохме този разговор. Архимандрит Никанор и доцент Костадин Нушев в студиото на Твоя ден. Сега, господа, отиваме към едно бургаско село, в което за първи път жителите му, християни, ще отбележат Велик ден в своя храм.